Ти знаеш ли какво е икона? Никой не знае. Всъщност икона се превежда, което означава образ. Иконата в случая тази икона е посветена на първият епископ на град Пловдив, който се нарича в древност Филипополис. Това е апостол Ерм, който е покровител на град Пловдив със старото му име Филипополис. Икона означава образ от времето, когато е живял Исус Христос, преди да се възнесе на небето. Той е дал своят неръкотворен образ, може би са ви разказвали вашите учители, ако сте чували за неръкотворният образ на Исус Христос, който, изтривайки лицето си, на него се изобразява самият му образ и го изпраща на един цар, защото той не е бил много болен, не е могъл да дойде до Иерусалим. И така Исус Христос изпраща своя образ по чудесен начин, отпечатан върху една кърпа, която се нарича обрус на стария език халдейски. И така, това е първото изображение на Исус Христос. Това е изображение върху кърпата. И това изображение имало силата и благодатта да излекува този цар, който се е казвал Авгар.